Здравейте! Днес ще ви науча как да оцелеете в училище. Значи, ставате преди петлите и кокошките, отивате да си напудрите носа в клозета за около 30-40 минути, ама като излезете, миризмата е едно с вас, няма как да се отървете. Единствената ви възможност е не душ, разбира се, къпането за слабите. И е време да ви покажа моята рутина за къпане. Преобличате се в стилни и модерни дрехи и след това слагате парфюма на Макуин. I want to tongue kiss a sexy woman right now. След това отивате да си измиете зъбите, но не е задължително. Аз предпочитам да си направя няколко гаргари с Первол или Савекс. Докато оставам по ваш избор, няма значение какво използвате вие. И ние в момента сме в връзка с четирима. След като се отровихте, в смисъл освежихте, виждате си програмата за днеска, оправяте си раницата, сбогувате с семейството и излизате от вашето 8-етажно имение, също познато като панелка. След като излезете от вас, се скицате 7 дни и 7 нощи през гори и планини, докато стигнете спирката на автобус, предполагам. Качвате се, по принцип няма голямо значение дали имате билетче или не. Документи или спаринг. Взимате си едно билетче и ако успеете да намерите свободно място, сядате. Ако не намерите, почете да се тресете като аерян. Около вас витаят различни комбинации от миризми, които не сте усещали преди. Например, трева и чеснов сос или пък джелерни бомбони и кафето за 70 стотинки. А шофьора на автобуса се превзелче от бързи яростни. И е само въпрос на време някой да започне домино реакция. След безплатния рейв в градския транспорт, слизате на вашата спирка, оглеждате се от двете страни на пешеходната пътека и отивате към училището. След като минете на промокаемата охрана, изкачвате се нагоре към Еверест, поздравявате с Йети и Мамут от ледена епоха и влизате в стаята на щастието. Звънеца бие, всички си отиват по местата, но вие точно преди да започне часа сте пуснали Brawl Stars. Няма как да се откажете толкова лесно, затова продължавате да играете. Но се случва кошмарът. Госпожата те гледа като белглав орел от дъската и ти конфискува телефона. Това, което тя после прави с него е просто хвърля го пред прозореца, залива го с гореща лава, пуска го в тоалетната и накрая те го дава все едно изляза от заложната къща. Следващия час хибернираш, но идва голямото междучасие. Значи да си купиш баница или кремишка, то не става смисъл, изкупили си ги вече. Това, което аз те съветвам е да пазаруваш от малките местни бизнеси. Именно човек със слънчевите очила и качулката, дето седи затъгла на училището. Не че има от какво да се крие или го е страх от нещо, просто го е срам от новите клиенти. И мога да кажа лично, че продава много хубави мехици с пудра захар. Наистина с пудра захар, не знам къде намира тази пудра захар, но е много добра, никога не разочарова. За жал свърши междучасието. Но не е толкова зле, защото имате 4 часа физика един след друг. Нали знаете какви са средновековните наказания? Например, да те обесят с главата надолу, да те хвърлят в гореща пеш и после да те сервират като агне. Това е почти едно и също нещо, само че единствената разлика е, че вместо да го прави бодибилдър в 40 кг сребърна броня, това е госпожата ти по физика, която е на 89, има 3 правнука и е с очила като бинокъл. Часовете почти минаха, а последните 10 минути се усещат като един срок. На момента на истината най-накрая настъпи и часовете свършиха. Но само за днес, това трябва да го правите още 4 дена в седмицата и около 20 дни в месеца.